Здравейте! Китайският външен министър Цин Ган предупреди Европейския съюз, че може да очаква сериозна реакция, ако бъдат наложени санкции върху китайските компании, които търгуват с Русия. Това се обсъжда в Европейския съюз във връзка с следващия пакет на ограничаване на руската икономика, който трябва да бъде приет някъде в края на седмицата. Тази информация дойде след като от вчера китайският външен министър е на едно тридневно посещение в Европа. Преди да продължа обаче натам с разказа за проблемите около китайската външна политика в момента и въобще в отношенията с западния свят, искам да ви призова, ако ни харесвате, да се абонирате за нашия канал. През конференцията след първия ден на посещението на Цин Ган, който беше в Германия, се превърна в една своеобразна престрелка между него и германската външна министърка Аналена Бербок. Нещо, което можем да наблюдаваме, че започна практически след нейното посещение в Пекин и сега просто се доразви. Като най-интересното е, че тези неща продължават и в момента. Днес имаше нейно ново изказване, в което тя нарече Китай системен съперник. Ако си спомняте, и в вчерашното видео говорихме за позицията на Европейския съюз въобще към Китай. Така че нещата изглеждат доста сложни. Ако погледнем политиката на Китай в момента към Европейския съюз, тя естествено е насочена преди всичко към запазването на търговията и на възможността за сътрудничество във всички сфери, защото Европейския съюз категорично е най-желаният икономически партньор за Китай поради възможността за доста сериозно заплащане и освен това, поради това, че тук все пак има доста високи технологии, които могат да бъдат използвани от китайската индустрия. Във връзка с германо-китайските отношения трябва да споменем и един скандал, който се появи при отчитането на Volkswagen, когато изведнъж активисти нахлуха по време на презентацията на един от генералните директори и започнаха да скандират срещу завода, който има Volkswagen в Китай. Впоследствие от компанията обявиха, че нямат никакво намерение да спират своето сътрудничество с Китай. Това е смесено предприятие, което е на китайска територия, тъй като това е пък един от най-големите пазари на германският автомобилен гигант в световен мащаб и те естествено нямат никаква причина да се откажат от печалбите, които получават оттам. Така че в момента можем да видим, че в Европа вече започват да се сблъскват лобита на много различни нива. От една страна имаме политическия елит и бюрокрация. От друга страна имаме голяма част от компаниите, които имат интерес от сътрудничество с Китай. И освен всичко останало, има и такива компании, които търсят ограничаването на китайския внос към Европа, защото естествено той конкурира тяхното производство. Но когато говорим за Германия, там безспорно най-влиятелни са мощните автомобилни и въобще индустриални концерни, които поне за момента имат много по-сериозен интерес в това да развиват двустранното партньорство, защото все пак Китай е един огромен пазар и ще продължава да бъде поне още известно време. Както за Китай е важна Германия, защото чрез влиянието в нея те биха могли да постигат и промяна в политиката на целия Европейски съюз. Въпросът обаче, че тук виждате едно политическо лоби в лицето на Аналена Бербок, което е свързано с зелените, с неправителствените организации, които критикуват Китай заради нарушаването на човешките права. Между другото, акцията в Volkswagen беше точно свързана с нарушаването на правата на уйгурите,
в Синдзянския регион. Така че ето ви един конкретен проблем, който се използва от политиците в Германия. Другата тема, естествено, която много засяга позициите на зелените, това е идеята за Китай като най-голям замърсител в света, защото там не се използват така модерните зелени източници на енергия, поне за момента, тъй като, естествено, разбирате, това е работилницата на света, а пък технологиите, които използват в повечето случаи, са доста изостанали, но това е една друга, дълга тема. Какво може да се очаква от тук нататък за обиколката на китайския външен министър? Той ще посети Франция, като френската външна министърка днес беше на общи разговори с Аналена Бербок и там от френската страна коментираха това, че желаят Китай да се окаже посредник при разрешаването на проблема с Украйна. Нещо, по което германската външна министърка за сега е много твърда. Тя казва, че ако Китай не продава стоки с двойно предназначение на Русия, тогава няма да има проблеми за китайските компании. Във Франция въобще не коментират тези теми. Те залагат на идеята за посредничество между Русия и Украйна и използването на Китай като лост, за да бъде накарана Москва по някакъв начин да седне на масата за преговорите. Интересно е какви ще са крайните резултати от тази среща. За момента все още нямаме информация във връзка с разговорите в Париж. Следващата държава, която трябва да посети Цинган, е Норвегия, която също се оказва един от ключовите икономически партньори на Китай и с която ще бъдат водени пак най-вече икономически преговори. Знаете, че Норвегия е със специален статут към Европейския съюз и е един доста самостоятелен играч на световната енергийна и въобще икономическа сцена, така че за Китай категорично е важно да има своите позиции там. И на този фон се разгоря и още един конфликт дипломатически между Китай и Канада, след като в Отава решиха да изгонят един китайски дипломат, Джао Вей, с обвинения за това, че е осъществил натиск върху канадски конгресмен, който е критикувал състоянието на човешките права в Китай и че той е донесъл съобщение за канадеца за това, че неговото семейство в Китай е притискано от властите, така че да внимава какво да говори. Това е канадската позиция. Премиерът Трюдо обяви, че въобще не се страхува от отговора на Китай в този момент и китайската реакция дойде почти веднага. Те изгониха една от дипломатките, работеща в консулството в Шанхай, Дженифър Лин, като това наистина неочаквано слаба реакция от страна на Китай. За много специалисти причината е най-вече в опита да се съхранят отношенията с канадския бизнес. Знаете, че Канада атакува много силно Huawei и този икономически сблъсък се отрази доста тежко на двустранните икономически отношения. Сега Китай явно се опитва да запази своите позиции, да запази доверието, най-вече доверието в западните компании за това, че могат да продължат да работят нормално на китайска почва. Така че ситуацията определено не изглежда никак розова в момента. Виждаме поредната ескалация на напрежението между Китай и Запада. И накрая с изводите от цялата тази история, аз се притеснявам, че това, което прави германската външна министърка, е доста опасно в една ясна посока. Ако в крайна сметка се стигне до сериозни санкции срещу Китай от страна на Европейския съюз,
е изключително вероятно Китай да наруши своя, така да го кажем, благосклонен неутралитет към Русия и изведнъж да започне да действа много по-активно в тая посока, като подкрепя Русия в войната и срещу Украина. Естествено, предполагам, че още много граници трябва да бъдат минати и вероятно можем да очакваме постепенно влошаване на отношенията, но най-глупавото в цялата тази работа е, че Европейския съюз показва, за съжаление, че няма собствена външна политика, още повече когато става дума за Китай, който категорично е един от ключовите фактори за бъдещата нова ситуация в глобалния ред и с който би трябвало да се работи по съвсем различен начин, поне по моя гледна точка, защото това вече е един от самостоятелните фактори в глобалния ред. Естествено, тепърва има да видим какво ще се получи. Очаква се посещение на китайския премиер Ли Цян в Германия, където той ще говори с Олаф Шолц. И в края на юни ще има голяма среща на лидерите на Европейския съюз, в която те трябва да определят в крайна сметка политиката си към Китай. Но това тепърва предстои, да се надяваме, че по някакъв начин разума ще надделее сред европейските ръководители, нещо, което за сега поне не личи да става. Благодаря, че се разходихте с нас. Гледайте ни. До скоро!